Когато сте готови да се събудите, ще се събудите. А ако не сте готови, ще продължите да се преструвате, че сте горкото малко аз. И тъй като всички сте тук и сте ангажирани с това проучване, гледайки това видео, ще предположа, че сте в процес на събуждане. Когато се почувствате изгубени в играта на живота и откриете кои сте всъщност, знайте, че това, което правите, е същото, което цялата Вселена прави в този момент. Вие сте нещо, което цялата Вселена прави по същия начин, както една вълна е нещо, което целият океан прави. Истинското вие не е марионетката, която живота бута наляво и надясно. Истинското вие дълбоко в себе си сте цялата Вселена. И така, когато умрете, няма да се налага да се примирявате с вечното несъществуване, защото това не е преживяване. Много хора се страхуват, че когато умрат, ще се озоват на тъмно място, вечна празнота, страшна тишина и ще трябва да преживеят това ужасно нещо. Но опитайте се да си представите какво би било да заспите и никога да не се събудите. Помислете върху това. Децата често мислят за това. Аз като дете си задавах този въпрос много пъти. Защото вярвах, че аз и истинския аз са две различни личности. Опитвах се да си внуша, че когато дойде края на моя живот, цялото аз ще бъде погубено, но не и истинския аз. Това е едно от великите чудеса на живота. Какво би станало, ако заспите и никога не се събудите? Ако помислите достатъчно дълго върху това, ще стигнете до въпроса, който неизбежно ще си зададете. Какво би станало, ако се събудите, без никога да сте заспивали? Интересно, нали? Но на този въпрос вече имате отговор. Защо? Защото сте го преживели. Това ви се е случило, когато сте се родили. Виждате ли, не може да преживеете нищото. Природата не търпи празнота. Ако смъртта е нищо, а вие вече веднъж сте се появили от нищото, когато сте се родили, тогава възможността това да се случи отново съществува. След като умрете, единственото, което може да ви се случи, е същото преживяване или същия вид преживяване, каквото сте имали при раждането си. С други думи, всички знаем, че когато хората умират, други се раждат. И целият този процес сме ние. Но ние може да преживеем този момент само веднъж. Всичко е аз. Вие знаете, че сте вие. И където и каквото и да съществува в Вселената, няма разлика. Вие сте всички тези неща. А когато те се появят, това е нашия произход. В английски език има думата unique, която означава уникален.
единствен по рода си. Вие знаете това много добре, но не е нужно да помните миналото. По същия начин, по който не е нужно да мислите как работят белите ви дробове, нали? Не е нужно да мислите как ви бие сърцето. Не карате слънцето да изгрява. То просто се случва. Като дишането. Не ви ли изумява, че сте толкова невероятно сложно същество и че правите всичко това без да сте се учили как? Без образование или обучение? Вие не сте се учили, защото вие сте фундаментално чудо.